Слава да бъде Господа. Днес с Божията помощ искам така да прочитам едно слово и по-скоро проповедта ще бъде за насърчение. И искам така наистина, искам да се насърча малко повече от Словото Божие от Духа. Защото се нуждаем наистина тези тежки времена. Си прочита Ефесяни 3:20, там казва Словото Божие така. Този, който според действащ от нас сила, може да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Темата ми днес е: Бог може да направи много повече, отколкото искаме или мислим. Сега разбира се, това не са някакви понякога нещата около нас не стават веднага както не искаме и както не искаме, по начин, по който не искаме. Да искам да кажа, че Бог е този, който държи цялата си на своите ръце. Още повече той казва, че ние сме Негови деца. И като такива, той е този, който има грижа всеки от нас. И винаги Божиите промисли са по-добри от нашите помисли. В Исаия казва, Исаия 55 казва така: моите пътища, не са като ще пътища, моите помисли, са като ще помисли. Но колко са далеко земята от небето, толкова е далеко от Божия промисъл от нашата. Така че, вместо понякога да се лутаме в този свят, да търсим изход там, където няма изход, по-скоро се доверим на Господа и да кажем: нека бъде Твоята воля. А ако не достига мъдрост, Яков казва така, едно пет, ако не ви достига мъдрост, искайте от Бога, Бог ще ви даде. Така че в Еремия 29:13 казва Словото Божие така: аз знам мисли, които мисли за вас. Мисля добро, а не зло, да ви дам бъдеща надежда. Така че в мисълта на Бог към нас винаги има бъдеща надежда и добро. Така че вместо се лутаме, понякога по-добре се доверим на Бога и да очакваме от Него. Сега, как Бог може да прави несравнимо повече? В Псалом 3:19 много почесто цитираме, казва така: много са неговите праведни, но Господ го избра тях. Значи, Словото Божие ни казва, че ще има и неволи, за жалост. Да, понякога хора се видят, като станеш християнин, вече само цвете и рози. Да, но не е така. Ще има и тръни, ще има и будни, ще има неволи, ще има и изпитания, ще има много други неща, които ще се случат, но знаем, че Бог е същия и той няма да стане, няма да забрави. Марка 9:20, Исус каза да един баща, който дойде при него. Той му помага да помните ли? Ако можеш повярва, всичко е възможно за този, който вярва. Слава да бъде на Господа. Сега, много пъти всеки Словото Божие четем така от Господ, когато говори: вярвай и ще ти бъде. И вярвай и на основа на Словото Божие, че Бог може да прави невъзможното възможно. Така, наистина, това е всичко Словото Божие. И наистина да кажеш, което е важно. Понякога хората казват: къде е Бог? Съм днес, като говорим, и като не вярвам, не виждам Бог, да знам, че е реален и жив. Да, така е наистина. Сега, къде да видим Бог? В Римляни 20 казва така: Неговата божествена сила се вижда ясно и разбираемо чрез творенията, така, защото хората остават без извинение. Значи, къде да погледнем в цялата вселена сега? Слънцето, луната, звездите, океаните вземете, морето вземете, планините, горите, всичко това говори, че винаги който е създател, винаги който ги направи неща. И той е нашия Бог. И ние ще бъдем при него и ще говорим лице в лице. И нещо, което е важно: Бог е силен, Бог е всемогъщ и няма нищо мъчно невъзможно за него. Значи, когато мислим за Бог, трябва да мислим така: не, че едва ли не Бог е някъде си. Бог е навсякъде, но Бог е нашия баща. И Бог наистина се интересува от нас. Това е нещо много важно. Словото Божие каза: погледнете птиците, нито сеят, нито женат, и пак отвъд не умират. А колко по-ценни сте ви. Така че всеки един човек е създаден по Божия образ и подобие и е ценен пред Бога. Сега, Бог е същия и днес, и той не се променя, и неговата сила не е намалява. Това е нещо, което е важно. И наистина искам така да се сборя с помощ. Ще знаем няколко истории. Искам така да се насърчим, че това, което прави Бог в миналото, той го прави и днес. Значи, ако гледам Словото Божие, в миналото израелтяните бяха в Египет. Какво стана, когато пъчкаха, бяха честните на потомство? Пъчкаха и викам: Господа, Бог добре, Бог чу молитвите им, погледна, видя теготата им, слези и ги избавише с Моисей. Направи там десетки чудеса. Наистина, когато четем тези неща, сега се казваме какво става там. Бог е същия днес. Различен небето върне на две. Да, той е същия днес. Седнахме сега, веднага бяха в хвърлен в огнената пещ. Исус беше всяка вътре. Той е същия днес. Искам да ви кажа, че сега прямо говорим, че времената са тежки. Той е същия днес. Ако при нашето изпитание, той е същия днес. Така че тя значи, че Бог е същия днес и той не се е променил. И сега ще покажа няколко истории в Словото Божие, в които така ще насърчим, разбира се, от Словото Божие, когато видим наистина какво прави Христос преди 2000 години, той го прави днес. В Исаия
Еремия 3 глава, 27 стиха така: ето аз съм Господ Бог на всяка твар. Има ли нещо твърде мъчно за мене? Това е въпрос. Той каза: аз съм Бог на всяка твар. Има ли нещо твърде мъчно за мене? Какъв е отговора? Отговор същата глава казва така, 17 стих: о Господи Йова, ти сътворил небето и земята, свинката си мишца и проснуваш си мож. Няма нищо мъчно за тебе. Сега, това каза Бог, разбира се. Бог е нашия баща. Ние го вярваме. Той каза: вие сте мои деца. Яна на 20 така: а но като го приеха, Бог даде право са нарекат Божи щета. И сега ще дадем няколко библейски истории, където Бог се прославя в определени ситуации. И тази ситуация, които са близки до ежедневието на хората и днес. Те са нещо отделено от времето. Не. Те подобни ситуации има и днес. И отгоре е същия и днес, както тогава. Марка 5 глава. Имаше ражданска кръвотечение. Словото Божие ще прочете историята накратко и ще кажа няколко години за тази история. Една жена, която бе взимала кръвотечение 12 години, беше много пострадала от мнозина лекари и беше похарчила целия си имот, без да види някаква полза, а напротив беше само полза. Сега, една жена, която 12 години страда. Колко познато и днес. Има хора, които и днес стават с още повече години. Какво прави човек, който е болен? Отива на лекар. Отива при някой професор, при някой доцент, сменят друг влиза в болницата, опитат той, опитат през знахари, при къде не ходи. Човек, който е болен, ходи навсякъде. Обаче за жалост понякога помагат, понякога не помагат. Това е истината. Но има един, който може да помогне винаги, на всяко време, на всяко място. И това е Господ Исус Христос. Тази жена беше похарчила целия си пари, целия си имот. И нямаше нито имот, нито здраве, нито пари. И кой остана? Остана една единствена надежда. Чу за Исуса. Чу и отзивите за Исуса. Какво правище? Като чу отзивите за Исуса, дойде между народа и злазата и се допре до дрехата му. Защо ли? Защото си казваше: ако само се допра до дрехата му, ще оздравее. Това беше нейната вяра. Това беше нейната надежда. Това беше акта на вяра, който прави. Само се допра до него, ще оздравее. Вижте какво стана. Вижте, когато историята казва: да се допре и оздравя. Понякога си казвам: да, къде е Исус днес? Исус днес, той е около нас и той е навсякъде. Да, не видим, но е реален. Не се заприема до него чест и вяра. Казвам: Господи, идем при Тебе и Те молим за нашата милост, за милост за нашата ситуация, когато иде тя. Бог е същия и днес, разберете ме. Псалом 50:15 много пъти брато той си казва така: и призива Те на напас, и аз ще избавя и ще ме прославиш. Значи има и такива дни, когато ще ме напас. Еремия 30 ти казва така: извика към мен и аз ще отговоря и ще покаже велики тайни, които не знаеш. Велики и тайни. Хем велики, хем тайни, защото откъде да вземем Бог как ще действа. Да идем при Бога с вяра. Понякога ние като хора спрем нашия ред. Ти така да стане, ти така да стане, ти така да стане. А давам нашия ред нека да Божия ред. Така че по-добре ме се правим нещо с нашия ум, по-да се доверя на Господа и всичко в Неговата ръка. Сега ще дам още един случай. Тази жена кръвчена беше изцелена. Имаше един случай, един човек, който беше болна на щеря. Един стотик на име Еир. Беше началник на синагогата. Човек, който е така малко по-висок на вас. И какво стана сега? Дъщеря беше болна, имаше болна щеря. И какво направи той сега? Отива при Господа. И той не застана като някой да стои наравно с Господа. Той падна пред нозете на Христос. Забрави кой е. Мисълта ми, това, че е някой в този свят, това нищо значи. Рангът в този свят не играе. Можеш много богат, можеш много умен, можеш на високо място, това няма никакво значение. Значение е как идваш при Господа. В Словото Божие казва: на оня, който е съкрушен сърце и смирен дух, на нещо погледна. Исаия 50:15 така: Бог обитава вечността. Още там, където има съвършен човек, който е съкрушен сърце и разкаян дух. Бог е навсякъде, но идва там, където има смирен и съкрушен. И казва така: той какво направи сега? Един човек на име Ери, който беше началник на синагогата и падна пред Исусовето, падна. Ама не го лъжи, кой ще кажат хората: чакай бе, ти си началник на синагогата. Що така бе? Него цялото не го лъжи, защото детето му беше болно. И беше на умиране. И каза така: имаше едничка щеря на около 12 години и тя беше на умиране. Тя се отива. Исус беше отново единствената надежда. Вероятно, може би беше опитал всичко.
Кой ли би напал човек за детето си? Вероятно всичко. Обаче Исус Христос беше единствената и какво направи? Той дойде при Господа, наистина с една единствена нужда, да дойде Исус до тях. Исус каже долу. Обаче тък му да реши да тръгне, тогава тази сестра, докато говорихме с кръвотечението, дойде при Господа и стана там за малко време отмина, докато тази жена получи своето изцеление. И точно ще тръгват сега с Исус за къщата, дойде вест от дома. И кой беше вестта? Докато още говореше, дохожда някой за от къщата, началната да синагогата и каза, дъщеря ти умря, не за 3 дни от 4. Страшна вест. Представете си, той си каза, така намерих учителя. Намерих Господа. Покани го и той прие. Това е добрата част. Но също време и да лошата новина оставил с учителя. Той ще ти трябва. Твоята ще трябва, брат, ето току-що. Сега, може да си представим какво става тук. Главата на този човек. Но, благодаря на Господ, че това не беше края. Исус да чу това и отговори му, не бой се, само вярвай и тя ще се избави. Интересна работа. От тази страна стои веса детето, че съм че умряло. Той се представя сега, че как губи детето си. В същото време Исус казва, не се притеснявай. Само вярвай и тя ще се избави. От него зависеше, от него отношение към Исус зависи какво ще стане нататък. Ако беше казал, Господи, благодаря ти, потърси се намерихте, ти беше съгласен, но довиждане. И ще се върне вкъщи, ще да погреба дъщеря си. Това е една страна. Но той какво направи? Той се доведе на Господа. Господ му каза, не бой се, само вярвай. И тръгна с Исус, отиха до тях. И когато ти до тях, имаше много хора. И тези хора бяха събрани да опакват детенчето. И тогава Исус им каза, не плачете, защото не е умряло да спи. А те му се присмиват, защото знаеха, че е умряло. И какво става? Когато влезе вътре, какво да прави Исус Христос? Каза, момиче стани. Говори на детето, момиче стани. Това говори, че Исус Христос е господар на живота, на смъртта, на всичко. И какво става момичета? И върна се духът му, и това ще стана, и той запреда да му дадат нещо яние. Какво става? Може да си представите, от трагедията изведнъж става нещо радостно. Това е нашия Бог. Бог може да обърне всяко лошо нещо, да го прави за добро. Сега, човек към тези неща. Всеки от нас може да преминава през много различни моменти в живота си. Когато идват лоши вести, когато стават лоши неща около нас. Било с работа, било с приятели, семейство. Може да стават много неща около нас. Но знаем, че винаги има изходен път. И сега, не бой се, само вярвай. Словото Божие каже, че дявол обикаля като река в тези последни търси кого да погълне. Вижте, знаем, че има Бог. Нашата вяра е Бога, но има и дявол, за жалост. Рядко говори за него, но той е жив и реален. Така че не видим, но той върши също много неща. Вижте, помните, убийства, грабежи, много наркомания. Още много ще мога да изброя. Вижте какво става, посетите новините. Помните болиците. В основата на стои греха и грехопадението и дявола. Това е истината. Ако мога да кажа така, в основата на всяко зло стои дявола, в основата на всяко добро стои Бог. Йоанна 10 казва така. Къде се идва? Да отканне, закони да погуби. Аз дойдох да имате живот и той е сигурно. Така че виждаме, човек избира на кого да повярва. На този свят и княз на този свят и на Бога. Ще кажа защо. Много пъти, когато говоря света, говоря за духа на този свят. Сега понякога света има толкова красиви неща. Нали? Приятно е човек да живее. Има хубави неща. Обаче, аз съм много пъти. Света е като един куклен театър. Един куклен театър, където не виждаме само фигурките. Това, което става в този свят. Но не виждаме зад кулисите. В кукления театър има ни хора, които държат куклите и те ги ръководят и те говорят вместо тях. Публиката вижда само куклите, не вижда зад кулисите. Така и света, който живеем. Не виждаме само отвън какво става, но духовните неща не ги виждаме. Понякога казваме, или кое си почваме да ходим с правителство, власт, и почваме наистина да говорим да бъдем неща. Обаче това е човек. Аз съм много пъти, лоши хора няма, лоши господаря. Защото един човек, който е в момента в това състояние, ако те се обърне към Бога, ще видите какъв човек ще стане. Ще е какво става с човека. Какъв беше, какъв стана? Да, така е.
Аз лично живота съм виждал много хора. Бил съм наркомани, как се променят. Бил съм проститути, как се променят. Бил съм много хора, които са пропаднали в този свят, са променили. Как? Знаете ли как? Чрез Христос. И сега толкова ревност няма тя представа. Виждаш, защото осъзнава къде е бил, откъде е бил избавен и осъзнава каква е голяма неговата милост. Това прави нашия Бог. Така че, важно е да осъзнаем. И сега в тази история, която ще знаем сега малко повече, ще говорим за един човек, за един стотник и за негов слуга. Пак се отново ще се назначим. Сега Словото Божие казва така, че когато Исус проповядваше, винаги около него имаше много хора. Нещо уникално. Ще кажа защо. Неговото служение започва по един честен начин. Той започна да проповядва, Матея 4 глава, 17 си казва така: покайте се, понеже Божия час наближи. Това говореше Йоан Кръстител по-рано. Когато Йоан Кръстител проповядваше, около него винаги идваха хора, се покайваха, но те казаха така: пренасяйте плодове достойни на покаянието. Исус Христос, когато почна да проповядва, той ни промени веста. Веста почна да бъде същата. Но при Исус вече имаше нещо повече. Имаше изцеление, чудеса, знамения. И хората идваха при него. Идваха болни. Идваха хора, които носиха болни. Има други, които усещаха нуждата от Господа. Има други, които пегаха услуга за Словото. Имаше други. Всеки идваше с своите проблеми. И Словото Божие каза така. И тогава Исус обикаляше по цяла Галилея. Поучаваше синагогите, проповядваше благовестието на царството, като сега всяка боли, всяка немощ между людите. И разистах за него в цяла Сирия и дойдоха при него всички болни, страдащи от разни болести, мъка, хванати от бяс, епилептици и паралици, и ги изцели. И подире му ходиха големи множества. От как почна да проповядва Исус Христос, винаги след него имаше многохилядни множества. И сега ще поставя след в тази страна много интересна. Когато проповядва планината, той свърши да приказва, Словото Божие казва, че хората бяха отчудени. Те бяха религиозни хора, те бяха евреи, те бяха религиозен народ. Но когато чуха, разбраха, че имаш много по-ценно това, което те до сега бяха наставяли само закона, правила. Да си говориш за думи на живота. И Словото Божие казва, че те се чудиха на учението му народа. Защото ги получаваш като един, който има власт, а не като техните книжници. Виждаме, че имаше разлика между книжници и фарисеите и Христос, който проповядваше. И като се разкълна, последваха големи множества. Виждаме, народа се сече подир Господа. И какво ставиш сега в тази история, че тук вече има нещо, което става, вече нещо, тази история, която ще се спрем. 8 глава на Матея, това е историята на един стотник, който имаше болен слуга. И сега какво става, ще прочета тази история и после ще кажа върху нея и после се помним пак повече. Като в Капернаум, един стотник дойде при него и му се молеше, казвайки: Господи, слугата ми лежи от дома, парализиран и много се мъчи. Сега, виждате два персонажа. Стотника, слугата и Христос, ако мога така, трети персонаж. Стотника беше идваше да се моли на Христос за своя слуга. Исус беше там. И каза, парализиран и много се мъчи. Това говори сърцето на този човек, кой беше. Ако да беше господар, той имаше сърцето си милост към своя слуга и търсеше искрен път за него. И каза, Исус му каза, вижте, той му каза, ще дойде и ще го изцеля. Исус човецта, видя състоянието, за което говори този човек, ще дойде и ще го изцеля. И какво стана да ви сега? Стотника в отговор му каза, Господи, не съм достоен да влезеш по стягата ми, но къде само да му и слугата ми ще оздравея. Интересна работа. Стотника, не съм достоен да влезеш по стягата ми. Знаеш, когато човек е недостоен? Когато осъзнава реално състояние, което той самия. Сега ще ви кажа защо. Микрофона, някой микрофон пуснат, извинявайте. Така. Значи, знаете, много пъти съм в живота си, отивам при хора и каря дойдат при Бога. И хората игат пари. Църквата не е за мен. Църквата е прекалено свято място за мен. Аз не съм достоен да дойда на църква. Не виждам в себе си едва как ще е там, на това свято място. Когато човек осъзнае кой е Бог и осъзнае кой е той, вижда себе си малък и недостоен. Помните фарисея и бирника, когато бляха двамата в храма. Фарисея какво каза? И двамата бляха, се моляха да е същи Бог. Фарисея каза, Боже, благодаря, че съм като този човек зад мене. И като всичко остане хора, които са неправилни, грешници. Аз казах, после два председателства, давам десетък и край.
А Бирни какво правеше? Той каза, прости ме грешника. Той беше, вижда себе си недостоен, даже не държи глас нагоре. Не го вълнуваше хората, ако ще кажат. Не го вълнуваше, какво ще каже Исус Христос за него. Така и този човек сега. Каза, съм достоен. Идваш при него с една единствена мисъл. Да помогне с което направи. Помните, ще дам привода, къде не е достоен. Помните, в Лука 15 глава, когато блудният син взимал баща си парите. Каза, тата им пред, аз знам как да живея. Парапразирам. И тогава, когато вземам парите от баща си, оттри ги живея. С блудници и грешници, така както може. И когато парите свършиха, няма пари, няма приятели, няма нищо. Оставам кръгла нула. И тогава, когато ти там пред тези хора, свинарици, гледаха прасетата, започна да завижда на прасетата, че ти има храна, той няма. И тогава почна да се раздава и кажа, ще се върне при баща ми, ще му каже, тати се греши против тези небето. Не сте вече достоен, се река твой син. Вижте отново достоен. Значи сега дума, никой човек не може със своето достоинство да е при Бога, така че аз съм едва не служавам. Ние сме праведни поради Божията милост, поради жертва на Христос. Никой от нас не може да каже, аз съм толкова добър, че едва не мога да при Бога поради моята доброта. Писая каза, вашите правени дела са като мръсна дим при Него. Така че, ние да е при Бога, на основание на Неговата милост и на основанията на Христовата жертва и днес. Това е. 2 Коринтияни 5:21 казва така, Бог направи грешен онзи, който не е знал грех, да знаем, че с него ние правим не пред Бога. Ние виждаме на основание на Христовата жертва. И сега този човек каза, вижте, той да ще може да прошка, ама не искаш Христос в дома си. Това как ще става работа? Значи имаше нещо важно. Имаше нужда. Имаше молба. Имаше отговор от Исус. Но като нямаше решение в случая. Решението трябваше да дойде. А той каза, не, съм достоен. И обаче какво стана сега? Той каза, Господи, съм достоен. Сега дума, стотико съзнаваш, че е грешен човек. И нещо, което е важно, че стотика познаваше властта. Той беше властен и ще каза сега. Господи, не съм достоен да беше пастяхата ми. Накъде само дума и с тогава ще оздравее. Той вярваше, че думата на Христос може да изцели слугата му. Това е вяра. Голяма вяра. И какво става вече тогава? Той казва, защото аз съм подвластен човек и тук дава сега разсъждението, това, което разсъждава, той го дава на глас. И имам подчинение на мен войници. И казвам на този, иди и той отива. На друг ела и той дохожда. На слугата си стори това и той го прави. Исус като чу това, почуди се и рече на оня, които идеха след него. Истина и казвам, не те безвестна на мен толкова вера. Но каза, че мнозина ще дойдат от изток, от запад, ще сядат с Аврам, Исак и Яков в небесно царство. А чата на царство ще бъдат изхвърлени вън, външната мина. Там ще бъде път, където се зъбе. И тогава Исус му рече на стотика, иди си, как си повярвал, така нека ти бъде. И с тогава те същия се оздравя. Виждате тук нещо, което разклонча. Иди, как си повярвал. Сега дума. Исус каза едва не, как ти вярваш, така ще получиш. Това е един много такъв силен принцип, ще кажа, защо. Помните, един сляп човек, като е при Господа, му казвам, Господи, Господи, ти какво искаш да направя? Искам да ме изцелиш. И тогава, вярваш, че мога да изцеля. Вярвам каза, нека изпред вярата ти. Виждам, че вярата играе много голяма роля между взаимоотношенията между нас и Бог. Без вяра човек не може да е при Бога. Без вяра няма как да получиш от Бога. Вярата играе нещо. Играе важна роля. Евреи 11 казва така, а без вяра не е възможно човек да огне на Бога. Но всеки, който е при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Бог възнагражда тези, които го търсят. И сега, така, къде само дома. Вижте, и днес Бог е същия. Вижте, ще кажа, че ние се молим. И как става отговор? Вижте, отговори сега, ще кажа как става. Според Словото Божие. Псалом 107:20 казва така. Бог просто казва, изпраща Словото и се остава. Това е истината. Псалом 107:20 казва така. Изпрати Словото си и ги изцели. Бог казва и то става. Както това прави земята и небето. Каза това да бъде и то стана. Това е същия и днес Бог. И сега, Псалом 147:15 казва така. Псалом 147:15. Той изпраща заповедта си по земята, Словото му тича много бързо. Слава да бъде на Господа. Ще дам един пример в Стария Завет, Словото Божие. Синът царя Езекия. Знам, сигурно ще се спомня тази история,
в 4 царе, 20 глава, от 1 до 6. Ще прочета накратко. В това време Езекия се разболя до смърт. И пророк Исаия, Амосовия син, дойде при него и му рече: така казва Господ, нареди дома си, понеже ще умреш и няма да живеш. Страшна вест. Бог каза на пророка: иди кажи на царя да прави къща си заминава. Край. Свърши в живота. Представете си, това е от тази положение, не знам може да има. Живота свършва. И ще го направи си Езекия. Тогава царят обърна сетите си към стената и се пони на Господа, казвайки: спомни си, Господи, как ходих пред Тебе с вярност и с цяло сърце и върших това, което е угодно пред Тебе. Той напомни на Бога това, което е. Вижте, тук никой човек не може да каже: Боже, сега не става. Значи това, което може да каже на Бога: Боже, идем пред Тебе такива, като сме, и съмолим за нещата, такива, които са отговори от Тебе. И какво стана? И Езекия плака горко. Нормално е, заминаваш, свършва. Всичко остава. И аз много пъти казвам, човек трябва да живее със съзнание, че това, което е на тази земя, това е за тази земя. Не трябва чак толкова се живее за какво става. Някой не ще имаме, някой може да нямаме. Някой не може ходил да не пъти, други може да е празен. Това не е проблема. Проблема е Исус да бъде с нас, защото в него е нашата надежда, разберете ме. Ако се отива търсят без него, без Господа, това ще бъде най-фатална избор в живота ни. И после каза така: а преди да беше сигнал Исаия след града, Господното слово дойде към него. Представете си, Исаия идва и казва на Езекия: Бог ми каза, заминаваш, приготви къща, това е. И тогава Исаия тръгва, Езекия почва да плаче и се моли. И Исаия на следна пътя, Бог каза: върни се. И какво става сега? Върни се и кажи на Божия на моя народ Езекия: така казва Господ, Бог на бащата Давида. Чух молитвата ти, видях сълзите ти, ето аз ще се изцеля. След 3 дни ще отиде в Господния дом, ще прибавя към живота ти 15 години. Слава да бъде на Господ. Кой са некъде, вижте. Разбира се, ние вечен живот. Нас не написа на живота, колко живе на тази земя. Но нормално е сега, ето всеки има деца, внуци, близки роднини. Иска да бъде по-дълго време с тях. Да, това пак колко да живе на тази земя, това е временно. Важното е да посигурим вечността, а това става само чрез нашия Господ Исус, чрез вяра в Него. И тук му казва много важно. Иди си, как си период, това нека ти бъде. Сядама и да време, когато се вижда вярата на всеки един човек. Ако вярата му не беше, ако беше само форма вярата му, няма да стане изцелението на този чувства. Вярата винаги има следствие, видимо. Когато човек вярва истински искрено, то се вижда във времето. И сега какво става, вижте. Нещо, което е важно, което казва Исус, мнозина така живот каза отистички от запад. Вече говори за едно бъдещо време, че вратата към небето ще бъде отворена към всички хора. Ако началото виждаме само Израел като един народ, който Бог избра, вече след идването на Христос на тази земя, вече тази врата е отворена за всички, за целия свят. И тук Словото бъде казва така, вижте. Това са много силни стихове, така. Но казвам, че мнозина ще дойдат отистички от запад, ще сега с Авраам. Авраам, Исак и Яков, небесно царство. Сега, помните, няма че са в Бития 12 глава, 30, когато Бог избра Авраам и му каза: тръгни след мене, с тебе ще се благословят всички народи. Така става дума чрез него и чрез потомъка, чрез Христос. И наистина, зато и Словото много пъти покаже, ние сме Авраамово потомство. Не сме евреи. Ние сме Авраамово потомство чрез вяра. Вижте как Словото Бог казва, че благословението, което Бог даде на Авраам, той е към нас днес, чрез вяра. И казва така ще благословението даде на Авраам, да дойде чрез Исуса Христа, да езичниците за прием обещания дух чрез вяра. И ако се Христове, то се Авраамово потомство, наследници по обещание. Слава да бъде на Господа. Сега, ще дам още една история на кратко, когато Исус говореше за овцете и пастира. Аз съм казал: добрия пастир, овцете бяха вярващите, той е пастира и кошарата е църквата. Но тогава кошарата беше предимно Израил. Но после каза още нещо. И други овци, които са от тая кошара, и тях трябва да видя, да чуят гласа ми, ще станат едно стадо с един пастир. Сега първо. Други овци. Значи кошарата е една. Кошарата в момента е Израил. Другите овци са езичниците. Които ще дойдат, ще чуят гласа ми, каза: не искам да видим нещо. Разберете ме, не търсете с поглед да видите нещо. С ума се чуете. Приемете Господ с сърцето си. Понякога не искам да видим, вижте, израелтяните, когато Бог се яви на Израел, там на планата,
Те видях, кой видяха? Грамотевици, светкавици. В този закон казаше, вие образ не видяхте, но глас чухте. И днес е така. Образ на Бог не виждаме днес, но чуем гласа му, че Словото Божие ще спробуете. И това е нещо, което Бог ни дава. Казва, аз съм жив. Това е за тебе. Така аз ти говоря. Това е Словото Божие. Вижте, Бог е жив и Него Слово е живо. И действително и днес. И това Слово работи. И наистина върши чудесни неща във всеки живот, който да е при Него. Сега, Ефесяни 2 глава, тук описва как става наистина вече завършването при Господа и на езичниците. Евреите са Негов народ. Обаче езичниците къде са? Словото Божие казва така. А сега Христа Исуса, вие, които Него сте били далеч, сега дума за хората, които са езичници, сте поставени близо чрез кръвта на Христа. Защото чрез Него и едните и другите, значи евреи езичници, чрез Него имаме своя достъп при Отца в един дух. Слава да бъде на Господа. И тук нещо, което е много интересно казва. Как се права така, както вярваш, така ще получиш. Така нека ти бъде. Това значи, вярата в Господа трябва да расте, трябва да обесърчаваме. Откъде това е вярата? Евреи 10-17 казва така. А вярата идва от слушане, а защото Христовото Слово. Това е начин, по който четем Словото Божие и Бог ни да придава вяра. Това е начинът. Молим се, четем Словото Божие, пребъдаме, общуваме. Това е, ще кажа защо. Ако човек спе да се храни, ослабва и се минава, разболя се минава. Ако човек спе да чете, спе да моли, да общува, спе да сама, той духовно ще се замине. Що е към тези неща? Има хора, които са духовно мъртви. Не знаете ли защо? Защото отдавна са спрели да общуват с Бога, да четат Словото Божие, да се молят, иначе са християни на табела. Такова християнство не ползва никога. Християнството е всеки ден. Събужда се, Господи, върви този ден. Тръгвам с тебе. Когато е род ден, винаги поставям Бога първо място. Когато да върша, нямам мъдрост, Господи, помогни ме. Когато има възможност да се моля, вече като пак се моля и към Господи, просех нещо, сбърка нещо. Благодарим за всичко на Бога. Разберете ме, това е една жива връзка, това е една между две личности. Бог е жив. В момента ти си жив с Бога. Но ако не дадеш Бога, не ще се миниш. Така че е важно нещо, разберете ме. Да върнем Господ и Словото Божие казва така, че с Христа имаме своя достъп до Бога. И сега нещо, което е важно. С когато оздравява същия час, когато той отива, когато се казва думата. Какво иска да не кажем? Когато имаме винаги връзка с Господа, винаги ще има резултат от всичко. Когато връзката е скъсана, ще се молим, няма да има никой. Как беше този фарисея, на който каза, аз така правя. Разберете, важното е да има сменено сърце, в покорство на Господа, послушание и тогава ще има наистина Божия отбор за живота. Сега, искам да кажа някои неща. Сотника дойде при Исус и му се молише, без да гъмил властта, гордостта и смени себе си. Ще кажа, защо вижте, понякога позицията, която има в този свят, може да пречи на човека да е при Господа. Да кажа, и ти стана на Божия име, и ти почнал да се молиш, човек, в този свят имаш хората почитат, имаш така колко много неща, това става се на Божен. Хората, които не познават Бога, така се дават. Захей, спомняте, беше бирник, богат човек. Какво направи? Искаш да види Христос, отиде кръчи на дърво, когато е скома, слездал слез. Това е смирението. Захей може да се на дърво да каже, отивай си, оставим аз може живота с тебе. Но Захей се смири. Ще ви кажа, че когато човек се смири пред Господа, винаги има резултат. И това е спасение на човешката душа. Това е най-ценното нещо. Друго, той се молише. В Яков 5:16 се казва, че голяма сила има усърдната молитва на праведния. Голяма сила. Не само сила. Силата не е толкова наши думи. Силата е този, който начува. В него е силата. Има хора, които се молят с часове. Бог да се. Аз знам, че силата не е в моите думи. Силата е в този, който начува. Силата е този, който отговаря. Слава да бъде, Господа. И след това, той вярваше, че само една дума каза, от си ще си слугател. Той просто го вярваше. Както он аз вярваше, че само се допре. И Коста наистина така се получи. Той каза, нека ви според вярата ти. И нещо, което искам да запомня един като сега в това покана на молитвата. Молитва с вяра в Исус и доверие в Него. Следствието е Божий отговор. Молитва с вяра в Господа и с доверие на Него винаги има отговор. Нека Бог да благослови. И нека наистина с Божията помощ Бог ни дава така мъдрост да бъдем с Него и да се отказваме в този път. Трудно си винаги ще има. Трудно си винаги ще има, на Бог не се променя и Той винаги е готов да чуи нашите нужди и молитви. Знаете, много път съм се питал, Израел бяха Божия народ. 430 години бяха под робство. Представете си колко поколения, 5-6 поколения бяха минали. Докато почна да викат към Бога и това Бога избере. Така че, никой не е късно за човека, докато е на тази земя, да иде към Господа и да получи милост от Господа. И към Бог да му благослови. Амин.